Здравейте! Днес ще ви представя една обемна релефна плетка с две различни, достойни за вниманието ни страни. Схемата е от 3 бримки в плътната секция и 2 разделителни и 2 реда. Броят бримки на мострата е кратен на 5, плюс 2 за симетрия и 2 крайни. Започваме от топковата страна. Първи ред от топковата страна. Първо имаме 2 бримки разделител, 2 лицеви. Следват 3 бримки на плътната секция. Тях плетем последния начин. От всяка една изваждаме 3. Първата е между двете бримки, след което наметка, след което изплитаме първата. И повтаряме. Изваждаме бримка, наметка, изплитаме. Изваждаме бримка, наметка, изплитаме. Наметката е отдолу нагоре. 2 лицеви разделители. И отново. Изваждаме бримка, наметка отдолу нагоре, изплитаме. Две лицеви разделител. Така плетем до края на реда. Втори, последен ред от лицевата страна. Разделителните бримки, 2 опакови, след което 3 бримки, които бяха в плътната част, възстановяваме броя им, като изплитаме 3 лицево заедно с задната стена, втори път и трети път. След което 2 опакови за разделител. И отново 3 лицеви заедно, 3 лицеви заедно, 3 заедно, 2 опакови, 3 заедно лицево, 3 заедно, 3 заедно, разделител. Представих ви една двустранна обемна плетка, много подходяща за бебешко одеяло, а също и за всяка дреха или аксесуар за зимния сезон. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!